появата на двете момиченца и двете момченца изненада вчера родителите и лекарския екип. Медиците очаквали три бебета, но при раждането се оказало, че има и четвърто. В момента най-малкото новородено тежи 1300 грама, а най-голямото 1600. Всички деца са в ковиози и за тях се грижат в неонатология, където ще останат до достигане на поне 2 кг тегло. Операцията е рутинна. Общо взето, нашата заслуга е най-малката. Нашия, така да кажа, принос беше да може да задържим тая бременност. Там беше трудното, защото около 5 седмици всеки ден седяхме много отблизо нещата в отделението, да може да станат с относителна зрелост. Раждането е било извършено чрез секцио от екипа на доктор Георги Хубчев. Той уточни, че и бебетата, и майката са в добро състояние. Още не мога да проумея, че съм станал баща. За мен е още, как да ви кажа, не знам къде съм. Не знам и какво да говоря. Развълнуван съм много. Чакахме две момченца и едно момиченце и пак изненада. Семейството е очаквало появата на бебчетата 8 години. Зачеването е станало чрез метода инсеминация, а манипулацията е била извършена от доктор Георги Стаменов в София. Младото семейство още не е готово с 4-те легълца за детската стая. В отглеждането на децата ще помагат бабите, които споделиха, че се чувстват най-богатите хора с толкова много внуци.